Nearby Life, приложението, известно още като WNM Live от Who is Near Me Live, стартира първо за Windows Phone смартфоните и по-късно се появява за другите мобилни операционни системи. То е безплатно в Windows Phone Store и въпреки, че е социална мрежа, изповядва една съвсем различна идея, а именно да свързва потребители, които не се познават. Обратно на Facebook, който ви свързва с приятелите ви. И то такива, които са близко до вас, откъдето идва и името му, наблизо. Естествено, то може да бъде и напълно анонимно. Тоест, вие решавате дали да споделите с останалите потребители истинското си име, адрес, контакти и други. Разбира се, приложения от този тип се използват предимно за запознанства и са доста популярни сред по-младите потребители. И така да видим какво предлага Nearby Live. Щом го инсталирате и стартирате, ще видите екран с общ поток от текстови постове или такива с картинки от всички потребители по света, подредени на една таймлиния или така наречения World Stream, Recent екран в случая. Тоест, за разлика от Facebook и Twitter, тук виждате всичко от всички. Можете да се включите с коментар, да харесате поста или да прикачите картинка, като коментар отново. Естествено, вие също можете да се включите с ваш собствен пост и всички потребители ще го видят. С слайд наляво ще стигнете до екран с постове от потребители, които са близо до вас. С още един слайд наляво пък са постовете от потребителите, които следите. Опцията да следвате някой присъства и във Facebook и в Twitter. Има и тук. На последният екран, до който се стига отново със слайд наляво, са популярните постове. Тези, които са с много лайкове или с много коментари, като отново са подредени по време. В случай, че някой пост ви се стори интересен и се включите с коментар или пък просто искате да следите как се развива дискусията там, можете да тапнете на иконката с окото в долния край на екрана и по този начин започвате да го следите, т.е. абонирате се за него. И то за самия пост, не за потребителя, който го е пуснал, което е готино. За да прегледате вашите постове и тези, които следите или сте се абонирали за тях, просто тапвате на Watched Post от страничното меню. До него се стига, като тапнете на хамбургер бутона в горния ляв ъгъл или със слайд от левия край на екрана. На страничното меню можете да преглеждате и потребителите около вас, за да тапвате на People Nearby, като можете да филтрирате търсенето по това, кога за последно са били онлайн, кои потребители да показва, пол, възраст, на какво разстояние от вас да се намират и така нататък. От този екран, със слайд наляво, виждате само близките до вас потребители, които са онлайн. А с още един слайд, тези, които следите. Накрая имате и търсачка, с която търсите нови приятели по име, интереси и дадена ключова дума. Можете да преглеждате профилите на потребителите. От бутона с звездичката долу се абонирате да ги следвате. А от бутона с писмото можете да ми изпратите съобщение. Всичките ви чатове или съобщения, които сте си писали с други потребители, достъпвате отново от страничното меню и после от My Conversations бутона. Разбира се, от My Profile можете да си попълните профила. Отново има няколко екрана, до които се стига със слайд наляво или надясно. Съответно, на първият попълвате име, снимка, възраст, пол и интереси, на вторият локация, говорими езици, работа и така нататък. Това е в общи линии Nearby Live приложението за Windows Phone. То представлява една различна социална мрежа, която можете да останете анонимни, напълно анонимни. До момента, в който, разбира се, решите да споделите нещо повече за себе си. За разлика от другите социални мрежи, тук идеята е да се запознавате с нови хора, вместо да контактувате с приятелите си. Опитайте го, не е лошо.